злото и традиционното кукерско поро. Кукерска група Каваклии е участвала на различни фестивали и печели множество награди и отличия. Сребърни медали и сребърна маска от Сурова, Перник. Специална награда от Кукерландия град Ямбол 2014 година. Златен Орфей от Международен фестивал Китен 2016 година. Златен медал от Световния фолклорен шампионат Слънчев бряг. Златен медал от Световния фолклорен шампионат отново в Слънчев бряг. Златна маска от Международния фестивал на маскарадните игри в Сурова, в Перник през 2019 година. От 29-я Международен фестивал в Сурова, в Перник печелят плакет на областния управител на област Перник. Аплодисменти, дами и господа, за кукерска група Каваклии, квартал Долно Езерово, град Бургас. Добре сте ми дошли. Булка, да сте ви живи и здрави, благодаря ви, че уважихте моя дом.